Поглед назад в годините и денят 7 декември през вековете. На днешния ден през 1732 година Кралската опера в Лондон отваря врати. The Royal Opera House, Кралската опера, се намира на Covent Garden в централната част на Лондон. Голямата сграда често е наричана просто Covent Garden. Тук са разположени Кралската опера, Кралският балет и Кралският оркестър на Royal Opera House. Първоначално е наречена Кралски театър и служи като място за игра през първите 100 години на своята история. През 1734 е бил представен първият балет. Една година по-късно започва първият сезон на опери на Хендел. Много от неговите опери са и оратории, написани специално за Covent Garden. Те имат своите премиери там. Пожар унищожава първият театър на 20 септември 1808 година. Възстановяването му започва през декември същата година, а вторият кралски театър, Covent Garden, проектиран от Робърт Смърт, отваря врати на 18 септември 1809 с изпълнение на Макбет. Днес е Международният ден на гражданската авиация. Международният ден на гражданската авиация е въведен през 1994 година от Международната гражданско-авиационна организация, за да се отбележи 50 годишнината от създаването й. На 7 декември 1944 година на конференция в Чикаго, Съединените щати, 26 държави подписват конвенцията за международната гражданска авиация. През 1996 по инициатива на Международната гражданско-авиационна организация и с помощта на канадското правителство, Общото събрание на ООН с резолюция официално признава 7 декември като Международен ден на гражданската авиация. Целта на световният празник е да генерира и засилва вниманието в глобален план на значението на Международната гражданска авиация, социално-икономическото развитие на държавите и ролята на Международната гражданско-авиационна организация за насърчаване на безопасността, ефективността и редовността на международният въздушен транспорт. В момента в Международната организация за гражданска авиация членуват 190 държави от цял свят. Днес отбелязваме годишнина от смъртта на Марк Тулий Цицерон. Той е римски държавник, най-прочутият оратор на Рим, адвокат, писател, философ и консул. Известен е като най-големият стилист на латинската проза. Животът му съвпада с упадъка на Римската република и е бил важен фактор в много от най-значимите политически събития на своето време. Роден е на 3 януари 106 година преди новата ера в Арпинум. От ранна възраст Цицерон се изразява като опозиционер на римската аристокрация, благодарение на което се здобива с голяма популярност сред народа. Политическите му възгледи били еднозначни – засилване на устоите на Сенатската република и почит към заветите на предците. След смъртта на император Цезар, Цицерон възнамерявал да се върне към активна политическа дейност, но начело на Рим застанал Марк Антоний. Той успял да причисли Цицерон към враговете на народа. Мъдрецът бил принуден да поеме по пътя на изгнанието и се отправил към Гърция. Там бил застигнат от наемни убийци. Заповядал на приближените си да спрат и гордо поставил сам глава под меча на палача си. Убит е на днешния ден, 43 години преди новата ера. Древноримският политик и философ остава в историята с множество трудове и впечатляващи речи, изпълнени с мъдри послания. Сред най-запомнящите се цитати на Цицерон са: «Да живееш, значи да мислиш». На всеки трябва да се прави толкова добро, колкото сам можеш да направиш и колкото може да приеме този, когото обичаш и на когото помагаш. Дом, в който няма книги, е като тяло, лишено от душа. Най-висшият закон трябва да бъде благополучието на народа.